Здравейте хора, аз съм Иван Чудор и сега играем Роял или Clash Royale, както искате наричайте. И нека да започваме с първата игра. Промених си дека, между другото. Ще ви го покажа само да свършим тази битка. Супер зелго на една. Няма много бъденици тук, но нищо. Тос май е много флаг на Роял, щом пусна. Не че аз не пускам баландел, обаче трябва да пусне нещо друго според мен. Нека я да пусна минус. Айде, гипи, окей. Няма да ми вземе една. Boom! One shot. Boom! Bam! Той и една не е взел. О, добре, че не бе заред. Бум! Супер не стигна до колата. Къде? О, тук сега го скъсах. One shot. Бом! Бам! Няма шанс. Тук. What the heck? Oh yeah! Супер! Взел го и да. Бом! И нека да изиграем втора игра. Опа! Фак, бъгна ми. Мрази такива, които имат такива кътове. Ето, добре. Лата. О, остави ми на много малко колата. Не е добре. Този може да ме вземе. Двете коли са ми на малко, а неговите са фул. Не, бързо. Пък. Оу, не. Добре. Това изобщо не ми харесва. Нека да пусна принца в действие. Фак. О, този ще ма победи 100%. О, добре. Да, но... Добре, вземем първата звезда. Хора, миньон is the epic. Как? Фък. Този скоро ще ми вземе колата, пък това не ми харесва. Не. Не.
мазе. Взема, брато. Seriously, ще мазе мина 2. Бум! Бам! Сега почвам тук да му атаквам, за да му взема една звезда. Fuck you, man! Тази борба ма взема. И аз саднах като някой бебе, защото лековче да ви вземат. Не, тук ма вземате. И да, хора. И сега ще направим още една игра и ще спирам с видеото. След тази игра всъщност може и още една да направим. Ако поверим тук, ще направим и още една игра. Вау, този много бързо пусна пеката. Сад фейсче. За ко пусна Валкирия и той не знае. Бум! Бум! Фък. О, няма миньони! Няма миньони! О, добре, заредиха ми сега. Тичай, принце, тичай! Бам! Поне още един хит да му беше нанесъл. Мини пека. Не е много силна. Бам! Не. Добре, че не ме е взел поне на една. Барберани. Нека да използвам барберани тук. Поне да му... О, добре, свалих му кулата, това е добре. Нека тук да пусна един арол. Този май малко ме прецака. Тичай, принце! Добре, дано да го взема на 3. И бум! И да, хора, взех го този и беше доста епик. И да, ще направим последна игра и ще свършвам. Давай, зареждай. Дай ми пълна. Бум. Поне му свалих колата. Колко ми кофта, че му я взех. Бам! Уи!
Този за малко щеше да ме вземе. Фък. О, не. Нека да пуснем един арол. О, взема на една звезда, но на една купа по-точно, или корона. То трябва да го цепя. Да, този ще го чупа. Да пусна... Нека да пусна това. О! Ще се опитам да го взема на 3 хора. Нека да пуснем това. Не. Този може да ме взема на 3, което изобщо не ми харесва. Не. Бум! Не. И да, взехме го и този на 3. И това няма да е за края на епизода. Ами... Точно така. Ще отваряме тези кутии. И Epic Witch! Дън. И ето го декът ми. Ето го. Нека да почакам да го погледнете. Това ми е първия дек. Това е втория. И това е третия. Да, между другото този дек е много силен. Но както и това... И струва просто много елексир. И да, хора, това мисля да е за този клип на Роял. Абонирайте се, дайте лайк за клипа и до скоро!